Колко още ще чакаме? Не си на себе си, татко. Сякаш ти е първото дете. Кажи ми, така ли се тързаше, когато аз се родих? И да, и не. С майка ти беше по-различно. А с Рахил бяхме загубили надежда. Мислехме, че не може да има деца. Моето момче. Представяте ли си? Рахил роди дете. Май наистина е чудо. О, Господи, Създателю велик! Този дар е сбъднат сън, мечта най-свидна. Аз чаках дълго знак, в безмълвни нощи, в звездно тих мрак, но блесна радост. Не виждах слънце в своя дом дори, но със син и ти дари. Не се роди. Блажена е тази земя, че крал за теб от нея зрее. Идват най-щастливи дни, сред царе ще блеснеш ти, Вярвай в своята съдба. Роден си под чудна звезда. Скъпа майко, обични татко, от днес, когато нося вашия дар, ще си спомням всичко казано от вас, че съм мъдър и красив, че ще бъда най-щастлив. По-различен съм от всички други аз. Роден съм под чудна звезда. Защо да се мием преди работа? За да не те подушат овцете и да побегнат. Защо точно сега? Ей, той е най-по-клеща. Ще изгрева и нашето слънце. Добро утро, Йосиф. Мамо, с нощи сънувах друг сън. О, друг сън! Не говорех на вас. Но моля те, сподели с всички нас. Да, вълкът кого сгащи този път? Смейте се, но този път сънувах всички ви. О, моля те, кажи какво ни чака, велики Йосифе. Да се плаша ли? Не ме закачайте. Хайде, Йосиф, кажи ни. Умираме от любопитство. Ами, всички носехме снопи жито. И аз бях сред вас. Но после, изведнъж, се извисих над вас и снопите ви ми се поклониха. Какво ли пък значи това? Нищо. Не значи нищо. Ей, вие пожелахте да чуете съня. Какво стана после? Небето притъмня и около мен се събраха звезди. И те ми се кланяха. О, всички да се поклоним на Йосиф. Да не пренебрегваме тези сънища. В крайна сметка последният се сбъдна. Да не твърдиш, че Йосиф ни превъзхожда, дори Юда. Не го твърдя. Но Бог ни праща послание. Юда води стадото от години. Носи житото, опъва шатрите. Той стои начело на всички нас. Особено на Йосиф. Юда, не зависи от мен. Бог може би ни казва нещо за бъдещето ни. Тогава моят труд е без значение. Мери си приказките. Яков, Юда, моля ви. Дойде ми до гуша. Да вървим. Виж какво сториха твоите сънища. Не ми се сърдете, не съм ги искал. И това не си го искал, братко. Брат наполовина. Йосиф, Стани. момчета.
Изглежда не е работил и ден през живота си. Това ще се промени. Братята ми ще дойдат за мен. Юда! Симеон! Леви! Помогнете ми! Йосиф! Тук сме. Юда! Нали ви казах, че ще дойдат? Както се договорихме. 20 сребърника. Но, Юда, той защо? Не. Помогнете ми. Леви, моля те. Исахар, Симеон, спрете ги. Юда, помогни ми. Моля те. Моля те! Хайде, тръгвай, стига си се дърпал. Юда! Хайде, момче, моля не те! се опъвай. Юда, няма връщане назад. Стигнахме твърде далеч. Дей! Аз съм ви брат! Аз съм ви брат! Наполовина. Дей!